Никой. Дава се да го забравиш. Ама, what? Ако знаете как ще да падна. Кой блок? Кой сервер сте? Хистерия крак. Хистерията? Да. Има милиард сервери. Как да разбера? Дари всичките тим. Добре, аз съм тим с аз. А после като останем всичките, аз се фърлям. Аз се хвърля. Имайте Аз... каква мишка съм. Много ми е неудобно. Аз не. О, искаш ли? Дали? Ако има стрела, ако знаеш как ще го набият. Аз пак съм ангал. Иляне, ти си нинджа? Си нинджа? И вижда в чата. Аз пак съм ангал. Да. Така ли? Бягай. Аз чакам другите да се избият. Абе, някой от вас играе ли освен мене? Хора, искате ли да се разпределим ние всичките на отбори? Не, смисъл аз, Илян, Мартин и Лилито или нещо такова. Ей. Ей, се скирте. Омага, останах. Останах сам аз някой. Страх ме. Да, не знам, че съм намедала. Харо. Супер. Аз още не съм си пуснал Майнкрафта. Майко. Много да далече ли? Ай. Нали? Омага. Аша. Иляне. Страх ме. Иляне, да ти кажа ли нещо? Оцелих един с Ендър перо без да исках. Оцелих го с Ендър перо, ако. Също се още Ендър перо. Ако се хвали вече се раде. Удряма с един дървен меч, аз фул даймонд и умирам. Шке. Сериозно. Иля не пробва с моята мишка как я? Какво ще кажеш? Аз пък си имам вече няколко стотин лева да си купя една клавиатура и мишка. Аз пък имам 200. Абе, където е, бе? Абе, къде е оня, бе? Къде? Не, бе, има. В хистерия ли сте? Да. На стирката. Аз ще играя сам. Аз нямам. Буквално нямам. Чакай да ходя тези неща. О, какво направиха? Скайлар сте.
Аре, аз идвам. Някой от вас да е умрял? Някак. Иляни, аз играх с Ники Гейм Skywars тук, ама не е истинска. Аз отивам да играя някъде. Къде е той? Откъде влиза той? Къде? Той ти ми се обади. Не. Ома. Ела така. Ола да. Не знам, читам. Не. Да. Не разбирам как го направи. С един хит ме удари. Не! Да. А така. Ти колко абоната имаш? Колко абоната имаш? Два от мене, не 4. О, къде сте вие всички? Мене 4. То пък не. Ами аз съм се абонирал 4. Да. Лала, някакъв. Прати ми линк, много ме мързи. Ама- Що ти начин да намирам на моя телефон? Абе, вие къде сте, бе? Не! Мата видя. Вижте в чата. Какво, ама? Не, чакай, не. Пана? Ами, Къде е той? О, мага. Здрасти, Ендърмен. Ендърмен. Аз съм под тя. 9 коста, пич. Добре, хуи. Аре, Скай. Къде? Аре, Скай. Майко, аз отивам и тук, защото не виждам от никой. Къде го гледаш той? Виждам го. О, мага. О, колко е малко, не виждам чак. Бабо! Скачам. Бабо! Ей. Бабо. Ста, Бабо! Аз как да приема? Как да приема? Я че съм с Лилито явно. Не си. Аз съм. Аз с кой ще съм? С баба ми? С баба? Да. С баба ти точно. Аз да напиша бързо. Арде, ами то аз с никой няма съм, да. Къде съм? Да! Много добър направо! Кърта! Да, почна. Аз къде съм? Толкова сяк, че направо къртя. Аз къде съм? О, мага. Как някакво паднах съм. Аз съм при някакви селяни цигани. Знам при вас. Пусни ти пък. Не, бе, баба ми UFC. UFC Flower.